На първо място по свобода на словото обаче е нашата популина Вокс, на която не можем да и затворим устата. Мали, вали, вали, да не ти е в къщата. Затова я изпратихме в Перник, където да си намери майстора. Айде, айде към Перник, към Перник, попи. Популина Вокс. Аз съм популина Вокс и съм обладана от духове. Как? Може ли да не съм обладана? Не, никакъв случай. За да избавя себе си и вас от всички бесове, съм на фестивала Сур в Перник. Пък каквото кукер покаже. Истински ли е? Горе, доведе. Водите ли го на ветеринар? Да, има си личен лекар. Това е истинска маска ли е? Да, истинска. Та е петричка маска. Как се казва? Мурджо. Ракия, пиете ли заедно? Е. Той не пие, вика. Той не пие куса, 4-5 литра. Какво му личи да ти кажа? Ма косата му е хубава. Прилича на малко на Волен Сидаров, ми напомня. Ти за това плашиш хората с него. Ако искам да стана кукер, а аз много искам, какво трябва да притежавам и какви съвети ще ми дадете вие? Или само костюм и желание. Това ли е? То не става всеки. Така ли? Това е мъжки обичай, не е женски. А, имаше и жени кукерки. Кожа или госпожица? Госпожица. Госпожица, красива сте? Да, супер сте. Личате на фолк дива? Да. Добре, обаче аз ти обещавам, че сега ще се пробвам, за да изгоня и аз каквото мога лошо и зло от хората. Става ли? Да, но. Расти! Нормално ли е да си нямам гадже? Да, сигурно става маска. Но това не е маска. А, да, да. Мама, като ме раждаш, ще кажа, че малко рубцата са пречели. Ти намираш ли ме за симпатична? Не. Много искам да се снимам на някоя корица, така на някое списание, но ми казва, че външността ми била проблематична. Няма спомен. Госпожа, изкарахте ми акъла. Страхотна маска. Зли демони имате ли в себе си? Мръзби. Само когато съм на три ръки. А как ги гоните? С още три. А така, не е безалкохолно. Никога, аз не пием такива неща. Така е. Изкараха ли ви на вас демоните? Ние ги изкарваме постоянно. С какво? С ракия. С ракия? Вие Перник ли си? Кое? Аз съм от Люлина, кореняк. Къде си, люлинчанин? Имаш ли демони в себе си? Баща ми е казал, нощта поражда демони. Значи всяка нощ ти идват с някакви демонични сили. Е, като пием нощта ми кажа да не идват. Зли духове имаш ли? Не. Не мога, не ти вярвам. Защо? Излизай! Измъчих се, бе, ти много зли демони си имала, значи. Ако за до година, нали, защото сега видях, че сте си изгонили така демоните, предлагам екзорсизъм на цяло тяло и на пети. На пети много, е много добре. Добре, според вас, защо така не ходим да гоним демоните пред парламента, ами тук в Перник се събираме? Това не е ли грешка някаква? Значи, ако Перник се дигне, не има парламент, разбираш. Това не е Библия. Ами, айде да се дигне Перник! Айде, от кога чакаме? Дигне ли се, не е най-после то женихме. Ерген ли е? Ами това ми е новия съпруг. Значи, от Перник ли си ти? Да. Ожених се за перничанин. Ще ме биете много, нали? Сутрин съм. Сутрин. Изобщо не ми е студено. Как се поддържа това, тази топлина? Да, топлина е изобщо не ми е студено. Извинявай малко с рокчето да удари. Просто не, не, изобщо алкохол не. Какво ти е това между краката? Това е домашен суджук. Майко. Рекламираме домашен суджук. Ясно, вие сте рекламно лице на суджук. Да, да. Вкусът идва с времето. Искам да ме налазите за Оскар. Искам да възпроизведем една сцена от един филм, който ще ми донесе номинация за Оскар. Не е сигурно. Ай, утрска мечка. Това да ме нападнете. Няма. Оскар! Помощ! Боже, господи, ама аз отивам на Оскарите. Значи като взема Оскара, ще дойда да почерпя. Добре. Е, това беше всичко от Популина. Гонихме те лъса ми, Перник се оказа гостоприемен, че може и Оскар да взема. Ако ли не, здраве да е. Изгубих се, виждали ли сте майка ми и баща ми? Не. Мамо, мамо, какво са направили с тебе, мамо? Популина Вокс. Малинко, разбирай се! Шипваш три големи ръки и те обладават духове. След което джасваш още с три и си на ниво нула. Това му се казва 600 граба ракия да отидат по дяволите. Така.
Поздравления за нашата Пополина Бокс, която успя, устоя, не успя, но устоя на домашния суджук. От Перник!